когато започна да купуваш такива крави, как реагираха твои познати? Малко скептично бяха настроените. Малко? Да, и малко даже много. И базика ми са, нали? Защо са тия кози, виж другите крави там, тия Херифорд, тия бели глави, червени месо имат. Викам, аз пък такива ще гледам. Българско сиво говедо. Да. Хайде да ми разкажеш повече за тази порода. Ами, тази порода е регистрирана в България. И аз предпочетах да гледам ние. Местна порода, българска. Порода, да, някогашни крави. Най-напред закупих 9 крави, които не бяха всичките. Българско сиво говедо. Кой клад ти даде такава. За да може да станат бройки, повече бройки. И оттам почнах. За това време идеята на Симеон да купи тази порода животни и да ги гледа е била доста странна, нали? Ти как реагира? Еми, първоначално си мислих, че няма да му се сбъдне мечтата, но в последствие се сбъднаха мечтите му, които той си беше заложил. Упорито ги преследва. Упорито, да. Значи решиш да тегли кредит и купи животните. Аз първоначално не ги одобрих нещата, но все пак пикам, бе, нека да опита. Да. Той си обича животните, на село се е израснал, с животни се е занимавал дълги години. В смисъл такъв не е с много животни, но неговите баба и дядо са имали кравка, имали са си магаренци, там ходил и по нивите. Занимава се с това нещо. Той е израснал, вероятно, при такива си родители, израснал, които... Точно при... Не при... Баба си и дядо си най-вече. Ага. Да. И просто му харесва това нещо и така си реши да се занимава с това, с животновъдството. Така малко по малко, колко години вече, за да се стигна до това стадо? Ами от 2006 година. 2006-та ги купих първите крави и от тогава по-малко, по-малко и така. И така, ама доколко стигнах? Еми, вече са над 80. Гледам стопанството отпред с хранилки, навеси като слънце. Той е тъбиятлив, май. Да. Обича нещата да са му подредени най-вече. И всичко да му е добре изискано във всяко едно нещо. За да може, като му дойде проверка, всичко да му е наред. Между другото, като каза проверка, ми казаха, че като се идвали по проверки тук, са оставали възхитени. Еми, то това е целта. Значи, когато всичко му е наред на един стопанин, значи ще продължава да получава и средства. Така че той се стреми всичко да му е в това, което му го изискват, за да няма проблеми и за да не го спъват най-вече. Каза, че това е новото стопанство. Кога отряза лентичката? Ми, към 10-12 декември беше. Как протече всичко? Кой прие обект? Еми, то си е процедурата. Значи, подготвят се документи на самото място. Първо искат там изискванията за навесите. Торна яма имаме, обеззаразителна площадка, всичко. И се пускат документи в Пловдив при ветеринарните доктори, там в област на ОДБХ. Не знам вече дали се обаждат, дали идват документи в Карлово, в общинската нашата ветеринарна служба. И общинските лекари идват. Всичко е много прясно. Да, да, ми преди един месец, толкова месец и нещо. Какво рекоха ветеринарите, като видяха стопанството? И казаха, че всичко съм изпълнил. Както трябва, много хубаво. Колко е хубаво, де да знам. Постарал съм се, колкото мога сега. Първобитна работа, малко, ама по-добре. Аз мисля, че бая се постарал. Много, много болен се разболях, доди го направя този обид.
навесите и те са нови. Защо навеси, като те са диви и предпочитат навън? Е, изисквания. Има. Те дали ще се възползват от новите си къщи? Май не. Май няма да, ама ако хване някой лошо време, може някой нещо буря и такива работи ще дойдат иначе. Ай, там горина. Искат да ги лъха вятърите. Колко мляко дава едно така? Приблизително, питала съм го така, колко можеш да издоиш, ако не донесеш, нали, да такова, въпреки че той не може да хвани кравата и да я издои, но до 2-3 литра, 4 максимум може и да даде това животно. Да, наистина е коза. Наистина е коза, да. Много интересно нещо каза. Ако я хване, за да я издои, какво означава това? Еми, те са диви животни. малко трудно се хващат. Да бъдат доени. Да бъдат доени, да. Че са жилави, жилави. Те, например, лесно ли раждат? Лесно. Лесно е раждането. Даже когато отива да ражда някоя, гледам да не хода покрай нея. Защото мога да я объркам. Ако видя, че се забави, нали, аз знам къде е, тя се кри, тя отива е тук из тия шавари, кри са изхрасти, мога да ида да погледна, ако нещо има да помогна, тя вече се и предала. Тя ида, мирува. Случило се и извада телето, дръпна го, като юничка, бяга. Погледни и бяга, няма. Прибира всички крави, занеса телето пред нея и тогава го взима. Какво значи бяга? Майчински инстинкт? Да, майчинският инстинкт е след страхът. Защото тя се е оплашила, тя се е намъчила. Травма някаква. Докато старите крави няма такъв проблем. Старите, тя се знае, не отивам да я поглеждам. А сега стигаме до основен въпрос. Храненето. Ми храненето... Карах ги и по-без храна, ама сега вече няма къде да се пасе. Няма. Побира се пашата и гледам да се приготвя повече и до година ще е пък повече. То не е до година, тая година. Изкарвам ги на балкана и почваме прибираме. Еде, разкажи ми как ги изкарваш. Много ми е интересно. И от тук ги карам първо в Карлово. Той балкана ми точно ето тук. Ето, най-високото горе, даже отзад. Там ми са, имам три парцела. Три парцела, а колиба има ли? Горе нямаме, по-надолу са колибите. Там ли спите? Да. Кой месец ги изкарват? Май месец. Значи от 1 май тук забраняват. Това са ливади, които дали аз, дали други собственици косат са ливадите. И до 1 май, каквото са пасе и се освобождават ливадите вече. Забраняват се. От тук качвам се на кончето, там двама-трима приятели още пак с коне, до Карлово. От Карлово да не ги призорвам наведнъж да излезете на Балкан, на другия ден приспивам там. Приятели пак има, са заградили се електропаспитери за една нощния проблем. Оттам сутринта им отварям и те си знаят къде отиват. Помнят от миналата година къде са били. Помнят. Зареждаш за хранене на живот. Да. Нали така? Да. За първ път ли го правиш? Ами сега за първи, да. Сега да опитаме ли, ама няма как да видим дали пък кравите ще си харесат хранилка. Няма да дойдат. Няма да дойдат. Няма да дойдат, сега са нахранени и те не са едва ли на тия хранилки и няма да знаят как. Но утре сутринта ще ядат. Добре, как мислиш да ги приучиш? Ще ги вкарам тук, те подушат сеното и се нареждат като пуша прат. Колко струва една хранилка? 460 лева една хранилка. Инвестициите, които си направил, са големички. Бая. Защо пък трябва по този начин да се хранят? Защото няма разпиляване, няма мачкане от тяхна страна. Защото като храна ги там и на поляната ги храна, до сега, до ден днешен, до днеска, и разпиляват. А пък тия хранилки... Всичко, каквото си падне, ще си падне вътре, тя си го... Другата, като не е тая, тя другата ще го убере. Най-вече техниката, защото няма хомологията и тия вали по-лесно се подреждат, нали, с техника, няма да търсиш хора, без хора нищо не става.
и вече минавам и на тия. Аз специално минавам на тия бали по-добре. Ако подечам да ги погалим? Ами, ще имаме проблеми. Какви? От кравите. Струпват се кравите. Няма да надарят, но ако го изстрах някой, ще го... Майче и усещат кой го изстрах. Като са диви животни, умеят ли да се пазят от нападения от други животни? Когато са горе в Балкана? Ами, мисля, че умеят. Мисля, защото... Да, обаче трябва да са, когато са всичките. Ако една остане някъде нещо да са тели, тя не може да си оттърви теленцето и не може да се спаси тя. Те имат ли стаден инстинкт да върват всички на куп? Имат, да, да. Точно това е при тях заложено, стадният инстинкт. Точно. Когато, да речем, нещо куче, ако гори нещо чуждо куче, аз имам кучета с тях, но ако има нещо чудно куче, веднага да оттичат връз кучето. Е, таква съм я. Вълк не съм виждал в тях, но кучето, което съм го виждал, но то е същата работа. А пък вече за мечката... Горе има бая. Има. Защо само една крава ли е, или бик, не знам, с хлопка? Крава е. Защо само една? Ами защото ако са две-три, те се пръскат. Горе на Балкана говоря, тук не. Но една слуша едната хлопка, другата хлопка и са цепата. Пък така само те слушат една. А ако са повече крави, може да се сложат две-три хлопки или чам. Ама една, по-добре една. Една по-добре. Да. И когато излия на Балкан, да знам, че ще ги намира на едно място. Тие крави, те неща ти го видар. Те знаят много по-добре къде е тривата и къде е кой ще той. Да иди да се напасе и да се опре. Ако изкарам говидар, примерно, или аз да изля, аз ще ги бъркам. Сега Централен Балкан имат правила, искат пастири, искат работи и малко там имаме недоразумение. Какво да правим? Казваме, че сме там и така. А горе колко пасища имаш? За 40 животни. За 40 животни по колко декара дават? Декара на крава. Така. Това е там правилата в Балкана. А твои колеги са се оплаквали, че тези правила, за които говориш, Централен Балкан, ограничават животновътството в региона. Така е. Така е, да, съгласен съм с тях. Какво екологията? Еми, те така са предвидели тези норми, да може една крава да има 10 декара пасищи. Наистина, че горе тривата не стига. Сега последните години ние като по-напред ни валили толкова. Не знам на какво се дължи това нещо. На преизпасване ли толкова живот, чак пък толкова с деда, знам. Ма не би трябвало да е тъй. Ние сме 3-4 месеца на Балкана. Едно време за какво са се гледали тия краи? Ми, доколкото знам, даже са урали с тях. Прегатни. Прегатни са. Ми, как беше, на сюрмах човек, кравката, и даже впряга я, отива, оре, вечерта отива, си издои. Да. Ей така. А после е заколи пък месце. Ей ми да, теленцето пък виждат. Така трябва да са карали. Как са карали? Това по друг начин. Е, добре, те такива ситнички. Ситнички има жилави. Жилави много. Какво значи жилави? Издръжливи. Скажи нещо, как се държат, примерно, при лоши условия, когато времето не е хубаво? Ми, те се избират, ако са пуснати, те се избират къде да се скрият и усещат времето отдалеч. Какво значи отдалеч? Еми... Ден преди това усещат ли? Ден, де да знам. Ден, но когато се зададе буря, те не стоят на това да ги... или градушка да ги блъска. Търсят горе, когато са на Балкана, в дървета, в чамките и така спасяват. Това е. Може да кажа, че са и по-хитри от нас. Сериозно? Да.
Имате инстинкт някакъв. Имат за самосъхранение, точно. Това е българско сиво говедо, което с тенденция да се запази в България. Да. И той си харесва това българско сиво говедо и продължава да си го увеличава и така. А виж колко интересно. Значи много хора в България започнаха да отглеждат, те се казват аборигенни местни породи, заради субсидиите. А той е започнал да ги гледа още преди да има субсидии. Еми, беше много трудно. Но въпреки всичко преодоляхме тези моменти и се справихме. Ми да се надяваме, че ще се подобрят нещата. И сигурно ще ги увеличавате ли? Ми, да, той се ги увеличава. И да носи подобрят и другите неща, нали, да се получават повече пари, защото все пак той с това нещо се занимава, има желание и просто дано всичко е по-хубаво за напред. Моля ти се, кажи ми откровено. Той е започнал да ги гледа преди да дават субсидии. А сега, ако ги спрат субсидиите, дали ще продължи да ги гледа? Ами май ще продължи да ги гледа. Аз не съм убедена, защото, например, от тия животинки нито мляко, нито месо, за какво да ги гледа? Като домашни любимци. Абе, тиленци като се заколи, може да се продаде, нали така? Да, и да не се заколи, пак може да се продаде. Да. И пак се изкарват пари. Бях на работа в завод ВМЗ, пазач, охрана, 11 години. Точно тогава ги купих. Стана едно съкращение, съкратиха, но останах си при кравите. Пари пак не стигат. От тях няма. Малко са, не стигат. Отидах на друго място, пак охрана. Мисокомбината в Карлово. И там изкарах 4-5 години. И добре, че пак на фана съкръщението и си останах при кравите, защото вече почти моях се издържам аз. За семейството малко оставаше. Да, това, какво се издържаш с такива животни? Как се издържаш тогава, когато нямаше субсидии? Ама те тогава вече почнаха да има. Тогава имаше. Когато отидах в... Тогава ти какво каза на тия скептиците, а? Дето ще викаха тия кози за какво си ти. Значи, да, те вика, че защо не ни каза, че ще дават субсидии? Викам, аз где да знам, че ще дават. Аз се реших да си гледам сиви крави и ми се смях ти. И така. Помагаш ли му в стопанството или няма време? Ими, просто нямам възможност. Защо? Какво? Време на време идвам, нали? Но все пак ходя на работа. Работя на въртяж график. Изморително е по цял ден да бъдеш на крак. И през другото време имаме две прекрасни внучета. Живи и здрави да се ви. Да. Които много ни радват. И помагам и на тях. На сина ми и на дъщеря ми. Възхищаваме това, че не е увиснала в бюрото по труда, веднага бързо се е преориентирала. Еми да, значи много трудно беше, защото все пак трябва средства за изхранване на семейството. И той реши, че по-добре да се занимава с това, което на него му се отдава. И започна. Малко по малко. С малко повече трудност. Обаче добре се издържаш със семейство. Не говорим за богатството. Не. За богатство, за разхолен живот, за ходени по чужбина, за екскурзии. Просто това не е присъщо за нас. Да живеем нормално, да се разбираме нормално, да помагаме на децата, да се радваме. Все пак... Магазина за салами. Я ела да кажеш там, не дай да подсказваш отдалеч. Какво? Най-вече да не ходим в магазина за салам.
А не ходите ли? Не. Не. Я разкажи сега как си правите салам. Ми салам. Колим теленцето. Мръвчици там има си цехови. Направят ти го хората и знаеш, че си го едеш. Твоето месо. А не да едеш оня кремвиш, който не мяса на нищо. И като гледам децата как го ядат, чак ми се къса душата. Аз разбрах, че само по 2-3 дена през лятото си позволявате почивка, а през тези 3 дена, когато се откъснете, кой остава тук, на кого имаш доверие? Ти кравица на Балкана тога. И аз съм на почивка, ама къла ми при тях. И каква почивка, и не да знам. Ма пак де, пак. Откъсни се човек, махни се от ежедневието. Така и. Тази година на море няма ли да отскочите? Ще мъчим на ня. Чувате ли там съпругата да чуе, има обещание за море? Чува, се смее, обаче тя не знае, че аз съм запазил даже и места. Ето я, не знае. Не, даже се изненадвам. Подарък, ама това подарък за какво? От 21 август, чакай, 5 нощувки. До 27. Точно така. На българското море. На българско, да, китен. Кажеш ли нещо? Беше голяма изненада. Бя честито. Ми благодаря. И то как стана? Един приятел ми се обади. Да ви кажа как стана за това море. Да. Обадим с един приятел, че са запазили то не е бунгало, този квартири. И там не искал някой, третия човек не искал. Той вика, ти не искаш ли да искам да пазвай? Даже без да питам. Без да питам. Моля? Без да се допита, явно искал изненада да направи и сега ме изненада много. Така приятна изненада. Да, както и преди няколко дена ходихме на Велинград на почивка, пак под негова изненада, подарък за рождения ми ден. И беше много приятно, много се радвам, че прави такива изненади. Толкова време след брака, виж какви приятни изненади. Да, да, и продължават. Ето, продължават изненадите. Аз като ви гледам обаче, имате внучета, ама много млади майсте се оженили. Ми, да. Млади. По колко години бях? На 19, а той беше на 22. Така, може би любовта е явно силна между нас, защото вече 30 години брак. Моля? Гледаше да няма изпусне. Ама, добре, последно, защото така личната сфера, явно тръпката все още има. Как се съхранява? Тръпката между нас двамата ли? Еми, все пак разбирателството и отстъпваме си. Значи, ако не всичко е, нали, повечето гледам да отстъпвам аз, да му е на негова страна. Да, преодоляваме трудностите двамата, все пак разбираме се. Никога на никой не му е много лесно, но разбирателството е най-важното. Разбирателство от страна на жената означава ли това, че трябва да следва мечтите на мъжа си? Ами, мисля, че да. Защото аз, ако му се противопоставям, няма да вървят нещата и при него. И почват дразгите и така. Но все пак да се надяваме, че всичко ще бъде добре, да сме здрави, да се разбираме дълги години и... Да се радвате на деца и внуците. Да, да се радваме и на внуците и така.